Следва да разберем и кои са водещите теми в терминала на Bloomberg тази сутрин. Михайла Кирилова е в студиото, за да ни ги представи. Здравей, Михайла. Здравей. Поскъпването на швейцарския франк за сега помага за борбата с инфлацията в страната, но това може би няма да е устойчив във времето модел и да донесе трайни благоприятни последици за швейцарската икономика. Какво пише Bloomberg по темата? Швейцарският експеримент за борба с инфлацията с помощта на подсилен франк е успешен по много показатели. Въпросът за търговците е дали това рали на валутата може да продължи дълго. Търговско претегленият обменен курс на франка се повиши след като политиците повишиха и лихвените проценти и се намесиха на валутния пазар, за да намалят инфлацията до целевите стойности на Централната банка. Сега стратези предупреждават, че силата на франка може да достигне своя връх, ако Швейцарската национална банка забави или дори спре покупките на валутния пазар. Централната банка предприе безпрецедентна кампания за затягане и продаде над 60 милиарда франка от международните резерви, за да повиши местната валута и да намали баланса си между второто тримесечие на 2022 година и първото тримесечие на тази година. Тези усилия помогнаха и на инфлацията да спадне до едва 1,6% през юли, въпреки че политиците прогнозират, че ценовият натиск ще се завърне. До сега валутата е най-добре представящата се сред аналогичните валути от групата на 10-те през тази година, както спрямо долара, така и спрямо еврото. Франкът също така е на път да отбележи 7-ма поредна година на печалба спрямо основните си търговски партньори. Времето за евентуални значителни промени обаче в паричната политика все още е неясно. Икономистите очакват Швейцарската национална банка да повиши лихвените проценти още веднъж през септември, въпреки че инфлацията се забавя по-бързо от очакваното. Длъжностните лица все още не са дали ясни насоки относно плановете си за валутните интервенции, въпреки че не се очаква на 30 септември да бъдат публикувани данни за продажбите на чуждестранна валута през второто тримесечие. Достъпът до нови жилища в Швеция става все по-труден и утежнява ситуацията на и без това неспокойния имотен пазар. Какво е новото по темата? Да, рязкото забавяне на жилищното строителство в Швеция през последните две години заплашва да задълбочи недостига на жилища в най-голямата скандинавска страна. Показателят за броя на започнатите вече жилища остава на най-ниското си ниво от почти 9 години насам, без промяна спрямо предходния месец, тъй като строителството е в застой след година на спад на цените на жилищата. Жилищният подкомпонент на месечния индикатор Big Factor сигнализира, че годишен темп от около в момента 25 000 започнати жилища, което е по-малко от половината от 63 000 жилища, които трябва да се строят всяка година, за да се отговори на търсенето, според Националния съвет по жилищното строителство на Швеция. Миналата година страната преживя една от най-тежките спадове на цените на жилища в световен мащаб, тъй като високите нива на инфлацията и затягането на политиката на Централната банка намалиха покупателната стойност на потребителите и увеличиха цената на ипотечните кредити. Спадът на цените, съчетан с по-високите разходи за кредити и суровини, принуди много строителни компании да отменят или дори да отложат проектите си. Забавянето на строителната дейност ще се отрази и на икономическото производство на страната, тъй като секторът представлява 11% от брутния вътрешен продукт, а заетите в него са почти 350 000 души. Един от най-големите публични инвестиционни фондове в света, този на Норвегия, отправи препоръки към бизнеса във връзка с развитието на изкуствения интелект. Какво препоръчват от фонда? Държавният инвестиционен фонд на Норвегия с капитал от 1,4 трилиона долара призова управителните съвети и компаниите да се заемат сериозно с справянето с заплахите и възможностите, които предоставят бързият напредък от развитието на изкуствения интелект. Фондът заяви, че компаниите ще трябва да развият експертни познания в областта на изкуствения интелект на ниво управителен съвет и трябва да могат да обяснят как се проектират и обучават самите системи. Фондът е най-големият единичен собственик на публично търгувани акции в света и притежава над 9000 компании в своя портфейл. Това включва технологични гиганти, които инвестират сериозно в технологията, като Microsoft, Nvidia и Alphabet. През първата година той е постигнал възвръщаемост от 10% или 143 милиарда долара.
Според фонда, глобалното регулиране ще бъде от ключово значение за защитата от рискове на изкуствения интелект и за дългосрочното създаване на стойност. А за създаването на международен надзор, надзорен орган може да се осигури подходящо решение. Но компаниите трябва да бъдат проактивни в управлението на рисковете, а системите, които могат да създадат особено сериозни рискове за хората, обществото и бизнес резултатите, следват да бъдат обект на допълнителен контрол. Комисията по ценните книжа и фондовите борси на Съединените американски щати обмисля дали да приеме нови правила за надзор на тази технология, а Европейския съюз стана един от първите в света, които предприеха широко обхватни действия за регулиране на изкуствения интелект, когато прие закон през юни. Поглеждаме и към Азиатско-Тихоокеанския регион. Индия укрепва отбранителните си възможности и инвестира във въоръжаване и бойна техника в последните години. Това създава апетитни възможности за производителите на отбранителна техника. Какво пише Bloomberg по темата? Два европейски гиганта в областта на отбранителното производство се стремят да спечелят поръчка за 400 милиарда рупии или 4,8 милиарда долара за изграждане на подводници в Индия, тъй като страната, както каза и ти, се стреми да укрепи военноморския си флот. В момента индийските власти оценяват конкурентни оферти за изграждането на 6 отплавателни съда в страната. Едната оферта е от германската компания ThyssenKrupp, заедно с базираната в Мумбай Mazagon Dock Shipbuilders, а другата е подадена от испанската компания Navantia в партньорство с частната корабостроителница Larsen & Toubro. Военноморските сили на Индия ще изберат най-добрия и най-голям трансфер на технологии, който може да се предложи. При обявяването на търга през юли Министерството на отбраната заяви, че очаква значителен трансфер на технологии към индийските корабостроителници, освен осигуряването на подводниците с така нареченото въздушно независимо задвижване. Индийският флот се нуждае от минимум 24 конвенционални подводници, заявиха от правителството в Нью-Делхи. В момента обаче разполагат едва с 16. Повечето от тях са на повече от 30 години и най-вероятно скоро ще бъдат и изведени от експлоатация. Доста апетитна сделка наистина би била за компаниите, които спечелят това производство на подводници в Индия, която, както разбрахме, укрепва сериозно отбранителните си способности в Азиатско-Тихоокеанския регион, заради многото рискове за сигурността, които наблюдаваме там. Много благодаря, благодаря, Михайла, за този коментар.